Добър ден, уважаеми зрители! Аз съм Виктория Зотева, а вие сте с училищната ни телевизия и поредното интервю на клуб Млад журналист. Добър ден, аз съм Ясмин Исакова. Днес гост в нашето студио е журналистката и писателката Емилия Милчева, която се отзва на нашата покана да ни гостува по повод Денят на европейските автори. Добре дошла, госпожо Милчева. Добре заварили, благодаря за поканата. От вълнение дори не знам как да започне интервюто, но първо ще ви помоля да ни разкажете малко повече за себе си. Аз съм журналист от повече от 30 години. Когато се явих на кандидат-студентски изпити за профил журналистика, моето единствено желание беше да разказвам истории. Човешки истории. Професията ме заведе на много места. Благодарение на нея съм това, което съм, и благодарение на нея всъщност намерих достатъчно материал за своите разкази. Всъщност, много отдавна ми се искаше да напиша книга, която да събере една малка частица от хората и от историите, които съм видяла, преживяла по време на своята професия и по време на своята кариера, която продължава. Мисля, че е много важно за всеки един журналист, освен етичните стандарти, по които работи, да работи в името на истината. И в името на това хората, обществото, което трябва да заслужава, което заслужава да му бъде казана истината. Госпожо Милчева, на мен ми направи впечатление едно определение, което открива в мрежата за вашата книга "Елай ме спаси". И то е следното. "Елай ме спаси" е като пъзел, подредил неравните ръбове на 20 човешки съдби в една разтърсваща картина. Картината на неспасяема България. Искам да ви попитам във връзка с това, има ли правилна подредба този пъзел или не? Или пък има друг смисъл в това определение? Животът е много шарен. Историите, които са събрани в тази книга, са една много малка част от... те са късчета реалност. Това, което се случва и продължава да се случва на всеки от нас, които живеем в България. Нямам претенции това да бъде един така особено широк поглед. Може би ще продължа с втората книга, но тези разкази, моята цел и моята стремеж беше същата, която имам като журналист. Да бъдат истински. Да не бъдат, така както се беше изразил един критик, правени, което означава, че всяка литература и всеки текст, който се пише, за да докосне хората, трябва да е истински. Не можеш да... В един момент героя започва да си живее свой собствен живот. Не можеш да го накажеш да направи това или онова, защото ще изглежда изкуствено. Той си следва своя път и всъщност в един момент писателя следва своя герой. Така, примерно, както е, ще ви дам пример с класиката Сервантес и неговия Дон Кихот. В крайна сметка, Сервантес убива своя Дон Кихот. На нас всички ни се иска Дон Кихот да продължи да съществува и може би във всеки един от нас някъде броди един такъв рицар със своя оръженосец, който ни кара да виждаме в обикновените неща необикновеност. Аз лично прочетох разказите в книгата и особено впечатление ми направи първият разказ "Татко". Защо той е първи в книгата, като основното, за което се разказва, е една смърт? Не е ли малко странно това начало? Всъщност, Ясмин, вие сте права. Този разказ е първи, защото книгата е написана заради този разказ. Във всеки един от разказите има по едно малко зранце от живия живот, от нещо, което човек е преживял. Има някои, които са, как да кажа, изцяло реалност. Но този разказ е първи, защото слага една смърт винаги променя човек. Всички в един момент ни се налага да се разделим с хора, които сме обичали и които са ни близки. Тази смърт ни променя по своя си начин. Тя ни кара, особено когато човек загуби родител. Ставаш от дете, ставаш възрастен. Независимо дали го губиш на 5,
на 20, на 30 или на 50 години. Това порастване се случва неизменно. И тъй като един колега ми беше задал въпроса защо има толкова много смърт в книгата. Всъщност, смъртта е нещо, което е естествен край на живота. В България и изобщо в тази част на света не сме научени да говорим за това цивилизовано. И винаги смятам, че ако човек от малък бива поставен, в смисъл бива учен, че животът има начало, има край, може би ще се опитаме да го направим по-смислен между тези две точки. Другият ми въпрос във връзка с този разказ и с останалите разкази в книгата, реални ли са историите в тях или измислени? Винаги има реализъм. Винаги. В всеки един от разказите има парче истина. Искам да кажа, че над това парче е надграждано по художествен начин, защото разликата между журналистиката и един художествен текст е в това, че журналистът винаги се стреми първо да се поставят нещата в контекст, второ читателят да получи информация. В разказите поне аз се стремя да бъде докоснато сърцето на човека, когато ги чете. Тоест, ти отново получаваш информация, но тя е по друг начин. Давам ви пример. Ако сте журналист и трябва да напишете една история, да кажем, отивате в бюрото по труда и на вас са ви поръчали да напишете какви хора си търсят работа в бюрото по труда. Вие трябва да подходите и като писател, и като журналист. От една страна трябва да наблюдавате хората, за да опишете на база някакви детайли в тяхното облекло, да говорите с тях. Т.е. трябва да притежавате социални умения, за да разберете тези хора какво търсят, каква работа, обезсърчени ли са и така нататък. И накрая задължително трябва да поставите тази индивидуална среща ваша и разказ в контекста на голямата картина за безработицата в България. Има ли я, няма ли я и така нататък. Това е вашата задача като журналист. Ако вие сте писател, трябва да подходите по друг начин. Тогава вашата цел е също да покажете тези неща, но без данни, благодарение на човешката история, без да бъдете дидактичен, без да размахвате пръст, нали, и да казвате това е правилно, това не е правилно и така нататък. Това не е работа на човека, който пише. Вашата работа и задача като творец е да покажете какво всъщност изпитват хората, които са застанали там в това чиновническо учреждение, седят на скамейката, дали са отчаяни, дали не са, колко са възрастни, имат ли ентусиазъм и така нататък. През човешка история. Защо заглавието на разказа "Елай ме спаси" е заглавие и на самата книга? С какво той се отличава от другите? Това е... Да, името на разказа дава името на книгата. Но всъщност "Елай ме спаси" е зов във всеки един от разказите. Защото ние много често си мислим, тъй като животът ни поставя в различни ситуации. Можем да бъдем спасители, можем да бъдем спасени, но истината е, че това става едновременно. Защото когато ние си мислим, че спасяваме някой, ние всъщност спасяваме първо себе си. Разказът "Елай ме спаси" е такъв, защото аз много често го казвам и това е така. Аз съм формирана от няколко книги, от няколко автори. Един от тях е Селинджър. Препоръчвам горещо една книга, която е писана 60-те години на миналия век, даже 70-те. Тя е много далечна от вас, но всъщност Спасителят в ръща показва терезания, които всички сме имали на прага на своята зрялост. Като деца, като тийнейджъри. И този разказ е обяснение в любов към Селинджър. Защото това е историята на един млад човек,
който е влюбен, което е прекрасно, защото любовта е едно от най-хубавите човешки чувства, и който тръгва по един зов, по един призив. Предполагам, че всички млади хора биха го направили, ако човекът, който обичат, им се обади и каже ела. И всъщност по време на това пътуване той пораства и озрява. Разбира много неща. Да, има болка, има разочарование, но това от една страна е добре, от друга зле, защото хем бронира сърцето ти, хем го прави малко по-твърдо за следващи любови. Аз прочетох разказа с голям интерес, защото главната героиня, носи моето име, но очакванията ми бяха за щастлива развръзка между Вики и Борис. Бихте ли обяснили избора си за финала му? На нас всички не си иска всичко в живота да има щастлив край. Happy end. За съжаление, щастливият край не винаги има такъв край. Знам, че в много голяма част от филмите, които с вас гледаме, има щастлив край. Девойката и младежът се събират и така. То е свързано и с приказките. Нали, събират се царския син и принцесата, женят си, живеят щастливо до края на дните си. Опасявам се, че в живота е по-сложно и по-трудно. Всъщност, ако бяха се събрали, какво според вас щеше да последва? Можете да си допишете края. Ако вие искате те да се съберат, можете да си представите, че в някакъв момент от живота си, когато двамата са по-зрели, разбиращи по-добре себе си и животът ги срещне, те може наистина да са заедно. Ние не знаем. Разказът е с отворен край. Да, той се връща, но в живота срещите и разделите са нещо, което се случва постоянно. Сега се разделят, след това може да се вият отново, може да се съберат. Нищо не се знае. Краят е отворен. Силно впечатление ми направи един от героите в този разказ, така нареченият Кечист Цецо. Първоначално той е по-скоро отрицателен герой, а после персонажът му се променя. Защо героите в разказите ви са предимно хора от покрайнините на живота? Защото истинският живот е по-различен от много пъти от това, което така виждаме, представени си и така нататък. В работата си като журналист винаги ми е било много приятно да правя репортаж. За съжаление, този жанр малко, изчезва, защото социалните мрежи, постовете с снимки, с текст към тях и така нататък до голяма степен изместват това. Репортажът е точно това. Репортажът показва една част от живота през погледа на обикновения човек. Не знам дали от покрайнините, но това е живия живот, който се случва, докато политиците правят големи планове и хвърлят един куп обещания, изсипват, кофи с, рисувайки ни розово бъдеще. През това време обаче една голяма част от хората в България страдат. И мен много ми се искаше да покажа точно това, защото реализмът и истинските истории в тези разкази, според мен, помагат на хората да преживеят по-лесно, защото изкуството е свързано с това, че когато преживееш, макар и мъчително, макар и болезнено нещо, това е вид терапия. Карате по-лесно да продължиш по-нататък в живота си. То е по същия начин, когато слушаме прекрасна музика, гледаме картина или филм, който ни трогва много силно и много дълбоко, защото засяга някакви части от нашата душа, в които ние дори, може би, кога сме насаме със себе си, не се осмеляваме да надникнем. Подобни преживявания се наричат катарзис и
те помагат на човек да порасне и да продължи напред. Страданието трябва да се преживява. Не трябва да се потулва някъде, да се затапва. Трябва да се преживява. Иначе винаги ще е рано. Силно се надяваме в най-скоро време да четем нещо ново и също толкова интересно. Какво предстои? Подготвяте ли нещо ново? Пиша втора книга, която надявам се да бъде готова до края на годината, в зависимост от това колко време ще си дам, за да я направя. Но едно е сигурно, няма да я дам за публикуване, преди да съм сигурна, че всичко е изпипано добре. Вашата основна професия, а може би и призвание, е журналистиката. Аз бих искала да ви попитам, защо започнахте да пишете художествена литература? Имаше един момент, в който всички неща, които са се случили, много ми се искаше част от тези истории да ги разкажа. И чудех се дали да не го направя по-рано, но просто така ме завъртяха нещата, че стана буквално в края на третото десетилетие, откакто работя като журналист. Между другото, за нищо на света не бих оставила професията си. Или тя не ме оставя, защото когато кандидатствах в журналистика, първо, че това съм искала и не съм работила нищо друго през живота си. Това е професията, която обичам и мисля, че съм щастлив човек, защото да работиш това, което обичаш, е благословение. Като водещ български журналист с богата практика и опит, какво бихте посъветвали хора като нас, правещи първи и плахи стъпки в това начинание? Да вярвате в истината и да вярвате, че хората и обществото, за което го правите, заслужават тази истина. Да не правите компромиси, които не ви позволяват да спите нощем и които тормозят съвестта ви. Последният ни въпрос към вас е: какво бихте искали да запомнят читателите от това, което пишете? Искам да си поплачат. Защото хората, когато стават по-възрастни, плачат много трудно. Всъщност, плачът е същото. Той пак те кара да преживееш нещо, затрогва, тъй като е резултат от това, че някоя частица от сърцето ти и душата ти се е трогнала и всъщност по този начин отмива лошотията. Хората, които плачат, ставаме по-малко лоши, когато плачат. Благодарим ви за отделеното време, за това, че бяхте на гости в нашето училище и повярвайте, наистина ще оставите траен спомен на нас с вашето гостуване. Благодаря ви, Виктория и Ясмин. Благодаря. А на вас, драги зрители, горещо препоръчваме да прочетете книгата "Елай ме спаси", която съдържа 20, според нас, чудесни разказа, които ни впечатлиха и ще останат в нашето съзнание задълго. Довиждане и до нови срещи!